В днешното видео ще ви покажа как да си отворите безплатна демосметка при брокера RACOPTION и ще ви обясня как точно да използвате платформата за търговия. В описанието ще намерите специална връзка към брокера, която ще ви позволи да получите бонус за депозит и достъп до неограничена демосметка. Нека преминем към същността. За да отворите демосметка, просто кликнете върху връзката в описанието. Това ще ви пренасочи към уебсайта на брокера. Там можете да прочетете най-важната информация за условията за инвестиране. Най-важното е, че брокерът е регулиран и можете да започнете да търгувате от депозит от $10. Минималният размер на инвестицията е $1. В горния десен ъгъл на екрана натиснете бутона и въведете имейл адреса и паролата си, за да отворите сметка. След като сметката бъде открита, ще бъдете пренасочени към платформата за търговия. Сега ще ви разкажа накратко как работи всичко това. Тук ще намерите конфигуратор на търговията, който ви позволява да изберете времето на изтичане, размера на инвестицията си и посоката, в която смятате, че ще се движи цената. Ако прогнозата ви е точна, тогава ще спечелите до 95% в рамките на една минута. Ако обаче не успеете да предвидите в каква посока ще се движи цената, тогава ще загубите цялата инвестирана сума. Струва си да запомните, че при този брокер не можете да загубите повече пари, отколкото сте депозирали в сметката си. За да повишат ефективността на инвестицията ви, брокерите предлагат безплатни аналитични инструменти, които ви позволяват да създавате стратегии. Тук можете да избирате индикатори и да настройвате техните параметри. Препоръчвам ви да тествате стратегиите на демосметка, за да се подготвите добре и да се научите да действате според инвестиционния си план. Този брокер също така предлага широка гама от активи. Ако се интересувате от търговия с акции, криптовалути или Форекс, то тук можете да изберете актива, който ви интересува. Имайте предвид, че всеки от наличните активи има променлив процент на възвръщаемост на инвестицията. Всичко зависи от това колко популярен е активът. Ако използвате демосметката и установите, че си струва да направите първия си депозит, тогава можете да депозирате пари по различни начини. Натиснете бутона в горния десен ъгъл на екрана и след това изберете един от наличните възможни методи за депозиране. Някои методи за депозиране ще изискват проверка на сметката, а други – не. Популярните методи за депозиране включват криптовалути и онлайн портфейли. В някои държави можете да депозирате пари чрез кредитна карта. Ако искате да изтеглите пари, тогава сметката ви ще трябва да бъде верифицирана. Верификацията се състои в потвърждаване на личната ви информация и адрес. Ще трябва да изпратите снимка на личната си карта или на паспорта си, а след това да потвърдите домашния си адрес със сметката за ток или договора, в който е посочен адресът ви. Надявам се, че този урок ви е бил полезен. Ако е така, моля, харесайте това видео и се абонирайте за моя канал, за да получавате известия за нови видеоклипове от света на инвестициите.